Ищешь, может и си. Тук с нас сега. Wings, ти ръката си подай. По-силни с теб ще стане. Огъня усещаш ли сърцето? Wings, и с ликата си знай. Запленяваш ти света. И усещаш как за миг политаш. Ако решиш, може да си. Тук с нас сега. Лъч магичен заблестява в небето. Приключение очаква ни пак. Под звезди и след облаци се носим тъй леко. И нека всички ние за миг да помечтаем. Как летим отново. Wings, ти ръката си подай. По-силни с теб ще стане. Огъня усещаш ли сърцето? Wings, и с ликата си знай. Запленяваш ти света. И усещаш как за миг политаш. Wings, магичните Wings носят се след звезди с ярки лъчи блестящи. Профилмс представя Клуб Wings. Блум остави Скай, без да знае дали магията на вълшебния прашец го е освободила от заклинанието на Диаспро. Тя ще трябва да почака, защото се задава нова заплаха. Алфея под обсада. Най-добрият начин да устоите на звукова вълна е да се трансформирате в беззух тосоло. До скоро, професоре! Моля? Как се чувстваш? Притеснена. Все още нямаме никакви новини за Брандън. Тревожа се. Оставихме го на Ераклион да се бие с всичките стражи. Не се тревожи за мен, Стела. Ще се оправя. Бъди спокойна, Стела. Сигурна съм, че Скай ще се погрижи за него. Хей, Флора, ще забъркаш ли някоя билкова отвара? Нещо да ни развесели и да ни успокои? Оставете на мен. Готово? Няма за какво да се чувствате виновни. Направихте всичко възможно. Развалили сте магията над Скай. Виж, не можем да сме сигурни, Техна. Няма как да разберем, че се е получило. Но и не можем да се върнем, докато нещата не се по-успокоят. Да, след последната визита ще сме в онзи списък забранено за кралската стража на Ераклион. Ако успея да разбера нещо, първо ще кажа на вас. Вижте, сигурна съм, че абсолютно всичко ще бъде наред. А сега пий до дъно, Блум. Андрос, планетата на водата с много морета и голям океан. Широк, дълбок, мокър и ужасно скучен. Знам, че го казвам няколко пъти, но сега съм сериозен. Ще се измъкнем от тук, заслужаваме нещо повече от тази дупка, не е ли така? Може да отидем в старото скривалище на Даркър. И да живея под земята като картица, не благодаря. Трябва ни голямо място, нещо с класа. Например, древен замък, пълен с история и тъмни могъщи магии. Нещо точно като облачната кула. Училището за вещици. Много интересно. Защитено е с заклинание срещу черна магия. Иронично, не мислите ли? За нощта е като да се върнем от дома. Да, само че мадам Грифин няма да опъне килим с добре дошли. Старата госпожа Грифин, директорката на облачната кула. Имам да разчистя някои сметки с нея. О, да, дълга история трябва да ви разкажа някой ден. Може би пред малко горящи дърва в камината на облачната кула. Минали през този портал ще съм една стъпка по-близо до това да съм най-великият магиосник във вълшебната вселена.
Ей, вижте там! Не може просто да го оставим. Ще го доведа. Хайде, Еленче! Не се страхувай, ела. Насам ела при мен. Точно така. Не се страхувай, всичко вече е наред. О, аз не се страхувам. Но може би е време вас да ви хване страх. Какво остава? Кой сте вие? Назад, назад! Защитната магия си има правила и първото от тях е да не отваряш вратата на врага си. Поканиш ли го вътре, магията вече е развалена. Вещицата с добро сърце е обречена на провал. Научете си урока, мили вещици, и при следващия телен бъдете вълк. Радвам се пак да те видя, приятелко. Помниш ли ме? Не съм ти никаква приятелка. Не опитвай да използваш магията си срещу мен, Грифин. Безсмислено е. По време на изгнанието си в измерението Омега станах по-силен и по-могъщ от всякога. Това е моето училище, Валтор. Махай се от тук. Съжалявам, Грифин, но сега аз издавам заповедите в облачната кула. Това са триксите! Какво правите тук? Това вече не е вашето училище! Е, може да поспорим, точно нашето училище е. Валтор! Грифин е мой пленник. Съпротивата е безсмислена. Елате с мен. Получете знака на Валтор. Облачната кула и нейните тайни. Всичко, което бе твое, сега ми принадлежи. И вкусът на победата е сладък. Ще си платиш за това, Валтор. А за вас, предателки, ще има справедливост. Да, добре, все едно. Дрънкането ти е изтощително. Предателки, точно като теб, Грифин. Това е лъжа. О, наистина ли? Не се лепихме някога рамо до рамо под командването на древните ни предци, майките на всички вещици? Заедно учихме тъмните магии, за да може да управляваме със страх. Щяхме да завладеем всички кралства във вълшебната вселена. Това беше, разбира се, преди ти да се присъединиш към най-лошите ни врагове. Обществото на светлината, от чието ръце получих най-тежкото си поражение. Само следвах съвестта си, опитвах се да поправя миналите си грешки. Ти беше предател, Грифин, и за това ще бъдеш затворена завинаги. Ти си първата жертва, сега отивам за другите. И няма да спра, докато цялото общество на светлината не бъде унищожено до край. Това странно, Уизгис, не предвещаваше буря, а облаците изглеждат прекалено тъмни. По-добре да задействам предпазния щит. Леле, задава се буря! Спокойно, момичета. Ще вали. Магическата бариера не спира само черна магия, но ще ни предпази и от дъжда. Знаех си, че това не е обикновена буря. Вещиците от облачната кула. Но те защо ни нападат? Мислих, че вече сме приятели. Госпожо Фарагонда. Бях права. Светкавиците са вълшебни. Валтор го е направил. Това е неговата запазена марка. Съберете момичетата. Ще им трябва помощта ни, а на нас тяхната. Фарагонда! Добре, учители. Съберете всички феи и ги пригответе за битка. По-бързо! Валтор!
Срещаме се отново в Арагонда, но този път си без твоите войни и магове от обществото на светлината. Омагьосал си момичетата от кулата. Известен съм с това, че съм убедителен. И с тяхната помощ ще взема магическите богатства на Алфея, мощните ви формули, тайните заклинания и ще ги използвам, за да стана какъвто бях преди, най-великият магьосник. Не, никога. Чули ме какво казах? Никога! Директорката се сражава срещу Валдор. Ами време е някой да се заеме с него. Това може и да заболи Фарагонда. Остаряваш, Фарагонда. Нямаше да оставиш някой да те победи така лесно в миналото. Може да съм стара, но мога да се защитавам. Справих се с Грифина, сега вече дойде и твоят ред. Ако я нараниш, обещавам ти, че... Трябва да спрем тези вещици. Хайде да вървим! Магия на Уинкс! Щит. Звукова вълна! Бляскав прашец! Електрически лъч! Виж, това там в гората трябва да е госпожа Фарагонда. Лейла! Какво? Къде отиваш? Трябва да направим нещо. Не можем да оставим сама срещу Валдор. Имат нужда от нас. Госпожа Фарагонда може да се грижи за себе си. Какво стана? Той приключи с нея, точно както и ние с вас. Стойте заедно близо една до друга и помнете кои сте вие. Вие сте феи, а феите не се боят от вещици. Момичета, след Паладиум. Разпръснете се из цялото училище, ще направим нова вълшебна бариера. Ние ще държим вещиците далеч. Използвайте цялата си налична магия. Трябва да им попречим да стигнат до залата със свитъка. Ще защитаваме магиите си на всяка цена, дори с тази на живота си. Магическа сила полети и заблести. Мракът изпрати атаката, отблъсни злото, тихвани и феите предпази. Дайте енергия! Една бариера. Никак не е оригинал. Ръцете, сестрици. Всички да останат на позиции. Още не сме приключили. Трябва да продължим да поддържаме щита, ако искаме да спрем вещиците. Борбата с щита ще държи смешните фейчки заети.
докато ние им откраднем вълшебните тайни и магии и тихичко се измъкнем. Бариерата ще издържи, браво, момичета! Разделяме се на две групи и обикаляме училището. Вещиците не трябва да стигнат залата на вълшебствата. Поемаме дясното крило, вие лявото. Добре. С Лейла отиваме да помогнем да подсилят противовещерския щит. Хей, чули това? Да отидем да проверим. Какво е това? Трикс, как влязохте тук? Да хванеш, фея, е много лесно. Трябва да го правим по-често. Аз, Галатея, принцеса на мелодията, заповядвам да се предадете. Кралско височество, много вълнуващо. Да се поклоним ли? Може да останете прави. Моята звукова сфера ще ви събори. Достатъчно, госпожице принцеса. Няма да ходиш никъде, докато ние не ти кажем, загубенячке. Ако не искаш да станеш ледена принцеса, ще ни заведеш до залата на вълшебствата. И тук всичко е спокойно. Има някой от другата страна. Сигурно групата на Галатея. Но усещам нещо странно. Чакай, и аз го усещам като вибрация. Сякаш някой ни вика за нещо. Древните тайни на Алфея скоро ще са наши. Освен ако принцесата не ни води по грешен път, това ще бъде кралска грешка. Пристигнахме. Най-накрая. Чувам съвсем ясно от Галатея. Тя праща свръх нискочастотни вълни. Това е начин за аварийна комуникация, точно както правим на мелодия. Тя е в опасност. Трикс се е хванали и са в училището. История на всичко магическо. Отвари и магии. Мога да усетя пулса на силата. Дай да погледна. Внимавай! Спри, фейо! Замръзни! Крилата ми! Казахме ти да не се захващаш с нас! Оставете я на мира! Бях започнала да се тревожа, че днес няма да имам възможността да ви понатупам. Извинете за слабото посрещане. Пазете се! Ако обичате да четете книги, ето, заповядайте тези. Успокояване! Принцесо, аз съм му, запомните ли ме? Аз съм от мелодия. Не се тревожи, Галатея. Ще те защитавам. Да сложим край на това. Силов щит! Флора, наш рете. Може ти да ги удреш, аз да ги хващам. Драконов пламък! Добре тогава. Щом не може да имаме тайните книги и свитъци, вие не можете. Не го прави, Дарси. Огън! Да се махаме от тук. Ще опитам да задуша огъня с малко листа. Няма смисъл. В огъня има черна магия. Ще приложа обратна драконова сила. Огън, ела при мен! Вещерският огън е твърде силен. Няма да можем да го угасим. Хайде, да вървим преди да е станало късно. Хей, къде отиваш? Тайните вълшебни кодове. Трябва да ги спасим. Не искам крилата ми да са изгубени напразно. Принцесо Галатея! Муза, не дей! Не мога да продължа. Остави ме тук, бягай. Не, никога. Какво става? Enchantix, oh, oh, oh,
Това е прекрасно, може да откри енчантинг силите си. Ти си истинска фея. Енчантинг, са? Е, в такъв случай мога да спра огъня. Вълшебен прашец! Вълшебен прашец и за теб. Тъмна магия взе крилата ти, а прашецът ще ги върне. Крилата ми, благодаря ти, Муза. Успяхме! Да кажем на всички добрите новини. Да! О, да! Вече и аз съм в Enchantix клуба. Стана точно както Фарагон да каза. Когато си се жертвала, за да спасиш Галатея, си спечелила силите си. Тези крила много ти отиват. Придават ти доста модерен вид. Вие сте смели, момичета. Спасихте всички книги в библиотеката. Спасихте целия ми свят. Ще оправим малките щети тук-там, но важното е, че нищо не е загубено. Много ви благодаря. И аз искам да ви благодаря. Без ваша помощ, Трикс щяха да са взели всичките ни заклинания. Не се лъскайте много, но се гордея с вас. Не направихме нищо повече от другите феи. Победата ни днес е, защото всички работихме заедно. Но въпреки успеха ни, не можем да се отпуснем и да си починем, защото директорката ни е в неизвестност. В такъв случай знаем каква е следващата ни мисия. Да намерим Фарагонда, където и да е тя. Уинкс са в търсене на Фарагонда, която е изчезнала някъде в тъмната гора. Какво ли е станало с директорката на Алфея? Всички следи водят към облачната кула, където Уинкс ги очаква тежка битка. Обработка Студио Профилмс. Режисьор на дублажа Анна Тодорова. Тон режисьор Детелина Ралчевска. Ролите озвучиха артистите Йорданка Илова, Лина Шишкова, Ралица Стоянова, Петър Бонев, Борис Кашев, Елена Грозданова. Преводач Ромина Кирчева. Giant wave you broke in the hearts of